И здравейте всички, аз съм Миро и днес, както виждате от заглавието, ще ви покажа как да продавате абсолютно всеки Team of the Year играч в FIFA Mobile 22, като наистина е изключително лесно, просто трябва да отидете и да видите в Google FIFA Prizy, като това е едно топ приложение, което използвам вече от наистина изключително много време, което вече са добавили между другото и секундите за това как да се продават играчите. В момента ще ви покажа и моите продажби, 70-те на брой, като след малко ще ви покажа и точно как да пускате самите играчи и как, разбира се, те ви се продават по най-ефикасен и бърз начин. Но при това аз съм изключително близко до 3000 абоната, буквално съм на 40-50, както го снимам това видео. Затова ще ви помоля да ми помогнете и, разбира се, да харесате също така това видео, защото така то ще стигне до повече хора. И така, на края на клипа също така ще ви покажа паковете ми от седмицата, като в момента ще гледам и да събирам на максимум, за да мога да отворя възможно най-много пакети за един огромен пак опенинг. Така, в момента чакам и 54, 22-54 се рефрешват горе-долу абсолютно всичките Team of the Year играчи, като по-високо овераловите играчи се рефрешват от 53 и примерно 45 секунди, нещо подобно, но съвсем след малко ще ви покажа и как да ги продавате тези играчи вие. Само чакам ресета и ще ви направя тук нещо по образец, като ще си пусна и моите останали играчи. И така, хора, виждате в момента тук един часовник, нарича се Floating Clock приложението. Това в момента ще ви излезне като снимка на екраните, за да не се мъчите вие да го търсите и, разбира се, да изберете правилното. Така, в момента ще си махна ето тези играчи от тук и ще се пробвам отново да ги продам, като ще ви покажа и самата процедура, точно как трябва да се направи. Така, можете първо да рефрешвате, но те са в точно определено време, т.е. в момента 103-ките са в 54.09, 102-ките, ако не се лъжа, бяха в 54.30 някъде, не, всъщност 103-ките са в 54.22, изгубих току-що, но така в момента чакаме и 22. Първо ще пробвам с Мартинес, той е така малко по-евтин и си мисля, че ще мине, също така е по-известен играч. Така, чакаме и 50 и 22, т.е. и добре, ето го отсъкаме веднага и хванах рефреша, поне според мен по много добър начин. 70 човека вече са пуснали и Рабио също така. Вижте, трябва да сте изключително бързи. Така, в момента рефрешваме, тук съм забрал между другото, кога рефреш тайма на 102-ките. Оп, ето го, в 35 горе-долу е на 102-ките. Ще дебна и някоя 101-ки също продам, защото ми се получават между другото продажбите на 100 оверал, дори на 98 оверал между другото. Можете да проведете играчи. Така, ето, хвана го по много добър начин, поне според мен Мерино. Да, да, ще се проведе на 100% Мерино. Даже най-вероятно като го обработвам клипа, ще се е продал вече. Поне според мен го хванах много добре на 7 играча някъде. А пък тези 100 овералови играчи се продават наистина доста лесно. Така, вижте, доста лесно се продават. И наистина тук съм направил около 50-60 милиона по един изключително добър начин. При това буквално тези играчи могат дори да ви се паднат free to play и вие да ги продавате така наистина по много ефикасен начин. Така, пробвате се на всеки точен час в и 54, отново повтарям, горе-долу се рефрешват цените, отивате в Google, пишете FIFA призива,
трябва да чакате може би към час и нещо и тогава вече започват да се продават играчите. В момента няма да клеймам коинса. Мисля, че това го направя на края на самия евент, за да мога да направя един наистина огромен и масивен team upgrade, както и един pack opening, за да мога така да привлека и по-голяма аудитория също, защото знам, че на вас това много ви се харесва. А също така бях прочел един коментар да си покажа отборът. Ето го и него в момента. Чакам още малко за team upgrade-а и ще направя още едно видео по него. Така ето и на head to head до къде съм. 172 място, почти не цъкам. Цъкам един 2 мача на ден, колкото да си изпълня квестовете за голове, за Division Rivals мачове и общо взето е това. Та така, хора, в момента ще ви оставя с пакетите от тази седмица и се надявам, разбира се, това мое обяснение да ви е харесало и разбира се да съм ви помогнал. Ако е така, не забравяйте да харесате и да се абонирате, това е много важно, защото буквално остават около 40 човека, за да стигнем 3000 абоната, което поне според мен ще е едно огромно постижение, тъй като наистина бях снимал от едно изключително много време, някъде около 4-5 месеца, но ето че се завръщам и така, разбира се, ще ме мотивирате допълнително да правя все и все повече видеа. За момента само по едно видео ще правя в седмицата и то ще бъде в неделя. И така, хора, аз бях Миро и до другия път! We'll be right back.